нека любовта ви никога не угасва. Нека никога не устарявате един за друг. Нека викнем дружно горчиво! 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 Уважаеми младоженци, мило семейство Станчеви, почитайте любовта си, която ви събра заедно. 3 неща са вечни – вярата, надеждата и любовта. Но любовта е вечна. Тя никога не свършва. Нека и във вашето семейство бъде така. Мили младоженци, човек е призван да почита родителите си, да уважава онези, които е избрал за свои съветници, да милее за децата си и да се грижи за тях. Искрено ви желая любовта и щастието никога да не напускат вашия дом. Нека животът ви бъде поезия, тръпка и много любов. Бъдете благословени во век и веков. На вас предавам първият семейен спомен и пожелавам да го пазите така, както ще пазите и топлината на семейното огнище. А вие бъдете здрава опора на тази, която ви дари с обич и доверие. На всички гости желая един прекрасен сватбен ден. Искрено им желая и аз цял живот да им върви по вода. Дами и господа, имам още едно приятно задължение да ви поканя да поздравите младото семейство, като поднесете своите цветя и подаръци, за да започне купон до зори. Дами и господа, уважаеми гости, сега е моментът да поканя всички вас, заедно с младоженците, да заповядате вътре, където те ще поднесат, ще приемат поздравите от всеки един от вас, тъй като, както виждате, заваля малко, след малко като спре дъжда, продължаваме с хубавите интересни моменти.